Ние ще играем 6-та част Рицар по душа. Така почваме. Ето го. Зарежда се в момента. Така. Чакаме. Ето, зареди така. Почваме хора. Да играем. Но другаде ще играем. Ето малко пари имам. Ето ваучери. Така. Ядем тук. Нищо иска реклама. Ядем ко оръжие. Чакайте къде отида. Ето да видим ко оръжие. Кой е това? Я! Взимаме го това. Не. Това трябва да зареди. Не е безплатно, хора. Добре. Ето сега. Чакайте, отивам да взема нещо, някакво друго оръжие. Това няма. Е това. Безплатно. Не е много силно, ама безплатно, но е доста силно. Ето къде ще играем, хора. Може ето да излеземе. Това е за 7-ма част. Така. Почваме. Ще видите какво е интересно. Ето почва. Видяхте ли гатарско? Трябва паза е това. От хора. От врагове. Ето. Това трябва паза. Ето. Сега ще дойдат. Тук има секунди. Ето. 3, 2, 1. Почваме. Ето ги. Първи рунд. Тук са рундове. После ще станат по-силни. С пистолета ги убиваме. Убихме и сега. Много секунди имаме. Може тук да отидем да убием. Тук има врагове и там има врагове. Той се показва на карта. Тук. Ще отидем долу. Тук. После. И че няма много секунди. Давайте. Да убивам по-бързо и да се махам. Че мен да не ме вземат животите. Че ми трябва тук. Е опасно в тази игра. Само един. Айде. Ето убих го. Те се появиха още. Убих ги. Сега. Тук. Почвам. Мале, замразиха ме. Ко беше това ред ме замрази? Не знам. Убих ги. Сядам кой това. И имам. Мале, малко секунди ми имам. Айде. Кой е това? Какъвто удар так. What? Какъв е? Не знам какъв е. Пропускам. Виж. Даха ми 17 такива имам. 162 стотинки. Малко секунди. Ще отиваме тук да пазя. Имам около 19 секунди. Ето 19. Почват да падат. Няма отивам да се бия, защото малко мога тук да ги бия, може и тук долу, ама трябва тук да пазя. Това оръжие. Хора. Ето почваме, хора. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Почваме. Ето втори рунд. Ето убиваме ги. Това е лесно. Ама до някъде. После по-трудно сигурно става, не знам. Аз тук за първи път го играя този рунд. Не мога да ги отрепа. Уби ги. И отивам. Ако искате, хора, тук долу да се биеме. Тук показва на картата, че. Има много секунди. Ама бая ми загубиха уния. Ето. Биеме ги, хора. Тук къде ме стреля? Мале, къде се появи този? Мале, купиш това? Това трябва да изпълваме и това. Мале, много силни. Каква тази кола? Мале, и малко секунди. Ето бик. Ето имам портал, но няма да отида. Ето и тук има бойци, но няма да се бия, защото имам. Ще станете и сега 20 секунди и после 15, 10 и така. Защото имам малко. Още нямам 19, ама ще станат още малко 19 секунди. Айде. 20, 19 секунди. Трябва да чакам. Тук. Тук ли?
Паде да знам, ей тук ще... Знаете ли, кой искате ли? Ей тук да ги чакаме. Имам много малко секунди вече. Червеното почервеня, защото нямам секунди вече. 3, 2, 1, 0. Почваме. Ето трети рунд. С това моето си оръжие. После с пистолета. Мале. Давай. Айде. Не си изгубя секундите. Айде де. Не мога да го отрепа, много са. Си майката. Стрелям, не мога да ги отрепа. Доста са. Айде, убих ги. Добре. Хора, ако искате, ей тук чакайте. Не, тук не мога. Ей там да отидем да се бием. Имам достатъчно секунди. Хора, те са малко. Окей, ще се бия. Ама доста. Торон ми взеха секундите. Какво? Ако натисна какво ще стане? Нищо не става. Хора, трябва бързо да ги убивам. Защото... Но... Малко секунди имам вече. Ако стана 20, трябва веднага да... Имам прашка, гледайте. What? Видяхте ли? Някакви камъчета изстрелва. Не е безплатна. Айде. Абе, знаете ли какво? Къде отиде пистолет? Загубих си оръжието ръката. Чакай. Кое е това? Не мога да го взема. Някакво роботче. Опа, хора. Имам около 10 минути. Секундите. Трябва да ви бързам. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ето. Втори първи рунд. Къде? Алей! Хора, не знаех. Значи ти оттам могат. Бах ги майката. За малко да влезнат. Баги. Айде, готово бих ги. Значи сега... Откъде? Значи ето тук трябва да ги чакам, хора. Ето той е показано е тази стрелка. Видяхте ли тази? Видяхте ли ga тази синята? Ей тук. Беше ей тук, но сега ga няма. Затова там. Имам... Баяма... Чакайте. Дали да не е тук да ни игра, хора? Не знам да не убият. Кой е това? Не знам кой е това, ама ме е страх да отида да се бия, не знам. Знаете ли какво, хора? Чакайте да видим. Ей, тук може да отида, Да, точно на там мога. Пресей това, ама нямам. Ако стигна 20, не знам какво ще правя. Знаете ли какво, по-добре да чакам. Защото да не дойдат и ще го вземат. Ей, този кристал. Видяхте ли го? Ей, това горното. Ето, той даже има. Ей, това трябва да го миним, да го стрелят и тогава. Ама аз съм нещо като пазач трябва. Ето, пак. 6, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Айде. Втори рунд. Почваме. Малей, какви са тия чудеси? Но, това са... Малей! Какви са тия силните, бе? Брат? Мамка му. Това ще ме убият? Няма, аз като ги замразявам. Ето, замразявам ги. Ето, те намаляха. Хайде, давай. Майко, ще ме убият. Айде, победа. Сега, ей, тук. Имам минути. Секунди, де. Знаете ли какво? Ще рискувам, давайте ей тук. Код стане. Ако изгубя. Са ти щитове. И аз искам такъв щит. Що нямам? Те пак що имат? Паси майката. Не мога да излиза, майко. Не имам бая секунди, мога да игра. Ще ги размажа. Ще ги победя. Хора, абонирайте се за канала ми и палец нагоре и пишете в коментарите защо не ми харесвате клиповете. Имам
гледания, ама нямам палец нагоре, имам сам 2 абоната. Защо така не знам, хора. Дали от резолюцията на телефона дет има, защото аз си снимам от Android, от Motorola, а игра от iPhone. Затова не знам, трябва да ми пишете в коментарите какво искате и трябва. Але! Трябва да бързам. Ой! Хора, ето фана ги. Трети рунд, второ. Трябва да ги убия. Майко, ще ме убият. Не взеха да влизат. Трябва. Много са силни. Майка му стара. Да, прашка, не го бия. Давай. Yes. Замразявам ги. Не. Това ще ме убият. Бах ги майката. Трябва да се намеря друго оръжие. Не, те са много силни. Не. Айде, успех. Победа. Чакайте. Кое е това? Яба, кое е това? Не е по-месо. Я да им сега. Това е червена черта. Хора. Ей, тук ще е другия портал. Мамка му. Стара хора. Дано ги бия топът. Вижте, взеха ми живот. 7 живота. Майко, трябва да ги бия. Имам достъпа стотинки, ама слаб съм за тук. Ще го взема това. Я чакай. Що продължава на там тази черта? Я. Ден са 2. Я. Не са 2, не. Защото мислех, че от тук и от тук може, ама не от само едно. Ако са от двете, ще ме разбият, хора. Ето, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Чакайте. Ето, трети, първи. Айде почва. С пистолета, защото тази прашка е слаба. Мале, гледайте, хора, аз ги замразям. Хора, изтеглете ga и вие можете. Така, какви са те? Прилепа, мамка му. Те тръгнаха те с прилепа. Ето. Мамка му ще ме убият. Айде да тява майката, къде оти. Хора, изпусна ги. Не. Чай да ги бия аз. Тие тапанари. Кои сте вич? Ай, победа. Ай, 2 живота имам, хора. Ще ме убият. Трябва от някъде да се запася. Хора, страх ме, ще изгубя. Аз знам на кое бях. По-добре тук да седа, хора. Не знам, ако ги убия, няма да мога да ги убия, хора. Ще ме убият пак. Майко, хора. Не знам какво ще правим, хора. Имам доста стотинки, ама живот нямам. Трябва от някъде да си купя живот. Сам ми дали от някъде да взема, хора, живот ударен ще съм. Я да го... Алей! О, тук къде излезнаха, бе? Аз знах, че мога да излезна. Бах, ти майка. Защо няма живот? Защо, майко, стара, мама му стара, защо няма живот? Почваме. Алей, какви са те, изчуди си? Боже, какви са те? Не знам, за първи път ги виж. Ето, увеличиха ми се животите. 30, не, 23 обърках се. Колко гледам и аз? Майка му стара. Кое е това? Кое е това не ме удря, бе? Цари нищо ме. Защо съм спара шибаната прашка? За нищо не става. За кога взех и аз не знам. Ето. Убиваме ги. И ще ме убият. Ще ме убият. Това са много силните. Мале хора, много силни. Много силни. Мале! Убиват ме, хора.
Не. Чакай. Къде ще тръгнат сега? Не. Иди. Не. Хайде, давай. Давай. Трябва да ги убим. Трябва. Хайде. О, най-сетни победики. Сега, откъде до къде? От тук пак. Това много силни бяха. Мале и ще му убия. Я тук да му видя на този шибаняк сметката. Кубо. Ето го. Я да видим сега. Това чудо прави ли нещо? Арет лети около мене? Не. Ето убий го. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Хора. Смърт ще има. Трето. О, ще има. Това как беше, хора? Босът. Къде е боса? Ето го боса. Ето го да го ева майката. Аж как ме удря. Поне ви показах, хора. Какъв е то бос? Ма аз го... Ако не мога да го удря. Яба. Аз мога да го удрям. Айде, хора, умрях. Кое е това? Съживи ме. Това нищо, ама той ще ми вземе. Айде, убих го. Какво стана, бе, хора? Аз се убих, той ли умря? Я да ми тук нещо пострада. Не. Това нещо го убил. Какво стана? Четвърто, къде са? Те защо са два? Чай, два портала ли са? Хора, ще ме размажат, ще ме убият. Ето, и оттам до там. Майко, хора. Мъртъв съм, хора. Мъртъв съм. Да знаете, мъртъв съм. Не се бавам, хора. Това го убива, ама... Не. Хора, не знам докъде ще продължиме, или па не знам дали ще победя. Айде, взеха го. Нищо не може да се направи. Ето, хора, взеха го. Добре, хора. Чакайте да ви покажа докъде бях. Ето тук умрях. Добре, хора. Чао те. Да се абонирате за мен и палец нагоре. И пишете в коментарите.